Напоследък в България набира популярност методът за 360 градусова оценка на служителите в компаниите. Методът е добре познат в чужбина, доскоро у нас е ползван основно в филиали на международни компании. Все повече български фирми обаче търсят задълбочен анализ на представянето на мениджърите си, като начин да подобрят ефективността на общата работа. Въпреки че в кризата обучението и оценката на персонала са първите разходи, които фирмите съкращават, методът на 360-градусовата обратна връзка става все по-популярен. Това е оценка на различни качества и умения чрез анонимни анкети. Не винаги е подходящо да догоните шефа си и да кажете какво мислите за моята работа. Инструментът за 360 градусова обратна връзка има за цел да даде информация на всеки един служител как се оценява от едно ниво над него, т.е. от прекия ръководител, от хората, които взаимодействат с него, т.е. са на неговото ниво и ако той е менеджер, от неговите подчинени. Оценката е подробен анализ на ключови компетенции като стратегическо мислене, лидерски умения, изграждане на отношения, ориентация към резултати. Мнението на колегите се сравнява с собствената оценка на човека. Петя Попова, например, открива, че екипът я разбира точно така, както тя иска. Моето притеснение винаги е било дали хората, основно от екипа ми, които управлявам, успяват да се справят добре с задачите си, защото аз съм ги поставила по правилния начин. За себе си Петя разбира, че собствената й оценка е близка до тази на околните, но също и че шефът я възприема по един начин, служителите по друг, а клиентите по трети. В същото време разбира, че трябва да подрежда по-добре задачите си, а екипът й започва да работи по-добре. Като цяло атмосферата в екипа ми е доста позитивна, отворена комуникация, но тази обратна връзка, този инструмент даде на всички много ясно да разберат, че аз се интересувам от мнението на хората си, аз държа да се развивам така, че те самите да са по-добър екип и смея да твърдя, че станахме много по-сплотени, доверието е много по-високо и си говорим много по-често. За служителите ползата да преминат през такава оценка е, че са много по-наясно какво очакват мениджърите от тях. А за мениджърите, че вместо да се чудят какво се иска от тях, хората просто ще го свършат. Ако, например, един мениджър работи добре с хората над него, но екипът му го оценява много слабо, за компанията това е сигнал за проблеми. Това се хваща много здраво и почва да се интерпретира откъде идва това разминаване. И тук е истинската полза от инструмента. Използването на 360 градусова обратна връзка е свързано с индивидуална коучинг сесия. Т.е. ако вие сте оценявани, вие сядате след това с мен, да кажем, и ние интерпретираме репорта. Тук не търсиме личностното ниво. Идеята е, че този човек, бидейки ръководител, изпълнява някакви цели, които организацията му е възложила. И ако той не успява да се справи с подчинените си, това е потенциален проблем за организацията. За да има ефект методът, оценката трябва да се прави поне веднъж годишно. Най-често компаниите търсят такава оценка, за да повишат пазарните си резултати. Методът обаче може да се използва и ако фирмата трябва да съкрати част от служителите си.